Здравейте! Днес ще направя този вебинар, който не успях да направя миналата седмица поради огромна натовареност. И всъщност ще се спра на част от това, което излиза от личните сесии с дамите, с които работя индивидуално. И то е, че забелязвам, че много от тях не изразяват себе си чрез своите потребности и емоции, което всъщност е много важно за постигане на здравословни и хармонични отношения с хората, както с партньори, така с колеги, с родители и с всички останали. Какъв е всъщност проблемът? Проблемът е, че не изразяваме себе си, не заявяваме ясно кои сме, от какво се нуждаем, кое, откъде, докъде, доколко, защото се притесняваме да не ни отхвърлят, да не ни харесат, да не би да нараним някого, какво щял да си помисли и така нататък. Другото е, че не всеки има това, от което ние се нуждаем. Ако някой няма 5 лева в джоба си, колкото и да му искаме 5 лева, той не може да ни ги даде. Това да не можем да изразяваме ясно потребностите си е свързано с самооценката от една страна. Човек несъзнателно вярва, че неговите нужди не са важни или е по-добре да не ги изразява, страхувайки се от горните неща. От друга страна, повечето от нас в детството са отгледани от родители, които са се стремили преди всичко да удовлетворят други потребности физически. Както много път съм казвала, да сме нахранени, добре облечени, обути, да ходим на училище, да си пишем домашните и да пасваме на очакванията на родителите си, но рядко те са успели да ни научат да изразяваме емоциите и потребностите си. Например, емоционални потребности, както и да изразяваме себе си без страх от осъждане или неодобрение. Това аз го забелязвам в личните сесии като сериозен проблем. Това е автентичното себеизразяване. В детството по една или друга причина може да сме се научили да потискаме себе си и за съжаление това, което вече е изграден модел на мислене и поведение, се преповтаря до безкрай по отношение на значими за нас други възрастни хора. Какво означава да се изразявате чрез потребностите си? Например, отивате на интервю за работа и искате да ви одобрят. И вместо да изразите ясно какво очаквате, какво можете, какво не можете, какво не искате, какво ви очаквате като работа и заплащане, какво точно искате да работите и как. Тези често остават неизразени и се влиза в трудности. Как другият човек ще знае кой сте, откъде до къде сте готови да работите, кое ви е интересно, какво не искате, какво не ви е приятно, ако не кажете? Ще дам пример. Например, кандидатствате за позиция менеджер човешки ресурси. Обаче вие никога не сте се занимавали с частта, която е свързана с изчисляването на работната заплата, болничните, отпуските и така нататък, а и не искате да го правите. Обикновено тази функция се изпълнява от служител там ТРЗ, труд и работна заплата или счетоводител. Тогава на това интервю следва да изразите ясно това. И да кажете, аз до сега не съм се занимавала с това и това. И нямам желание и намерение да правя тези неща. Не желая към нещата, които правя, да бъде прибавено изчисление на работните заплати и администратиране на болнични отпуски, например. Това е моето поле на действие. И го обяснявате. Така на другата страна и става ясно дали пасвате на това, което търси или не. Но вие се страхувате да не би да отпаднете, да не ви отхвърлят, какво ще си помислят. И после се случват проблемите. Вие взимате работа, която не е по вкуса ви, изтормозени сте или правите грешки, досадно ви е, мъчите сте да се върха в нещо, което не е вашето. Обаче същото става и във връзките. Забелязала съм, че множество хора се съгласяват с нещо, което не е по вкуса им, вместо да изразят, че не искат това или не го харесват, или в момента имат нужда от нещо друго. Ако не изразите себе си, как другият човек ще разбере? Няма как. Така, виждам, че вече има 6 човека. Добре, знаете, че можете да задавате въпроси
Пламена, здравей Миленка, радвам се за тази среща. Юляна, добре, така продължаваме. Нагласата да не изразяваме себе си стои в нас от детството, заради опасения от неодобрение. Но така се изкривяват взаимоотношенията и не отиват в здравословна посока. Кои са естествените човешки потребности? Като изключим, разбира се, потребността от оцеляване, която е свързана с храната, съня и други подобни физически нужди. Първо, от любов. Любовта има много измерения. Проява на съпричастност, топлота, нежност, ласки, разбиране, приемане, подкрепа и така нататък. Следователно, това, от което вие имате нужда в момента, можете да го формулирате и да го изразите. Например, аз всъщност имам нужда от твоето разбиране и подкрепа. Не ми е необходимо еди какво си, нещо друго, което ви се предлага в този момент. И кажете от какво всъщност имате нужда. От друга страна, другият човек може да не е способен на това по принцип или пък в момента да няма такава възможност. Трябва и това да отчетете, за да не останете разочаровани, като малки деца, на които не искат да им дадат играчката. Имаме също потребност от свобода. Тя включва някакво лично време, лично пространство и поле за самостоятелни решения, действия, собствено определяне на лични стремежи, на ценности, цели и така нататък. Например, вашият партньор постоянно е до вас, все иска да му обръщате внимание, да се занимавате с него, защото той има висока потребност от любов. Обаче, да кажем вие, имате по-висока степен на потребност от лична свобода и по-малка потребност от любов, ласки и нежност. Така вие чувствате, че сякаш той навлиза твърде много в личното ви пространство и все едно ви задушава. Това е заради различната степен, в която се проявяват потребностите при различните хора. Обаче, вижте как може да се реагира на това. Например, тази жена или ще започне да се оплаква от мъжа си, или ще потиска и няма да изрази потребността си от лично пространство, защото е страх, че ще нарани партньора си. А всъщност, за да се чувстват и двамата добре, е необходимо да изговорят степента на своите потребности и дали те могат да се нагодят едни към други, защото може и да не могат. Ако не го направите, ако не го изговорите по този начин, тогава рискувате връзката ви да стане неприятна, неудовлетворителна най-малкото. Имаме нужда също да принадлежим към нещо. Някой има по-силна потребност да принадлежи към някаква социална група, друг има по-слаба. Например, вашият партньор има социален кръг, който за него е много важен, точно поради висока ниска от принадлежност и не можете да го отлепите от приятелите му. А пък вие, например, нямате такава силна нужда и не сте всеки ден с приятелките си някъде. И възниква проблем. Той има по-малка нужда от любов и внимание, но по-висока нужда от принадлежност. А да кажем, при вас е обратното. Вие имате повече нужда от внимание, ласки, топлота и нежност, но нямате силна нужда от принадлежност към друга социална група извън семейството. И започват търкания. А те могат да се избегнат чрез просто изразяване на потребностите. Когато постепенно в началото на връзката изразявате потребностите си в съответните ситуации и забелязвате тези на партньора ви, можете да прецените доколко потребностите на единия няма да бъдат в ущърб на потребностите на другия. Тоест това внимателно наблюдение и разбиране е профилактика пред партньорства, които не биха функционирали добре заради различни степени в индивидуалните потребности на двама души. Това обаче важи и за всички други взаимоотношения, не само за партньорските. И ако единият или двамата не успяват да се изразят чрез потребностите си и да чуват потребностите на другия човек, тогава връзката става неудовлетворителна, защото стоят неудовлетворени потребности и от двете страни. И какво става? Натрупват се негативни емоции. Има и други потребности, например от власт и контрол. Това също може да се окаже проблем. Въпросът е, че ние не сме научени да се изразяваме автентично, а все мислим кой какво ще си помисли, дали няма да реагира негативно, да ни отхвърли и така нататък, нали, от действото. Това се дължи, както казах, и на ниската себеоценка в дадена степен. Тоест,
Вие не оценявате достатъчно своите лични потребности, понякога ги пренебрегвате себе си, а понякога се опитвате да контролирате другите. Обаче и това не работи, защото в другия ще има съпротива. И тогава нещата работят трудно. Има и потребност от саморазвитие, от учене на нови неща, от самоусъвършенстване. Например, единият човек иска да се развива в дадена насока, полага усилия, а другият не иска да се развива в дадената насока или пък въобще не иска да се развива. Например, някой залага на себеразвитие, чете книги, участва в обучения, в програми, а другият не иска да чуе. Тоест има по-слаба нужда от развитие. И не можете да го накарате на сила, защото ще се сблъскате с липсата на мотивация. Вътрешната мотивация, стояща пред неудовлетворената потребност, е двигател. Ако потребността я няма, няма мотивация. За да започнете да цените себе си, ведно с потребностите си, съм създала онлайн програмата за развиване на адекватна себеоценка и увереност. Ние трябва уверено да изразяваме потребностите си, емоциите си, стремежите си и себе си. Иначе ще попадаме на погрешни места и на погрешни хора, защото не им изпращаме автентични послания. Програмата за адекватна себеоценка и увереност съдържа 2 водени авторефлексии, сега познати с модерното име медитации, но това въобще не са медитации, 6 видеа, 4 упражнения, 3 практически метода с директно приложение, 1 тест, 1 онлайн среща или личен разговор и обратна връзка по време на цялата програма. Във всички мои програми всеки работи тогава, когато има възможност и целта е да давате обратна връзка към мен, за да се придвижвате ефективно напред. Всичко е качено на запис и след плащане получавате линк към програмата и започваме да работим заедно. Специално на тази програма цената е 150 лева. Смисълът да работите върху себеоценката и увереността ви е в това, че ниската себеоценка ви прави по-уязвими към негативна обратна връзка от другите и мотивира поведенията ви, като ви вкарва в несигурност, съмнение, страх от неодобрение, поради което не изразявате потребностите си, емоциите си и себе си автентично. Хората с ниска себеоценка по-лесно се обиждат, по-лесно изпитват вина, склонни са прекомерно да се съгласяват с другите над прага на границите си, т.е. ниската себеоценка предпоставя и недобри граници. Често страдат от болезнена себекритика и в крайна сметка от трудности в отношенията с околните. Идеята е всичко това да бъде преработено и израснато чрез практиките и упражненията в програмата и обратната връзка. Разбира се, трябва да положите дадени лични усилия и да инвестирате в тази съвсем скромна сума, но пък резултатът си заслужава и надминава много повече това, което сте вложили. Също както и с програмата за 3 вътрешни аспекта, за която сме говорили много, фундаментална програма. За да се запишете за участие в която и да е програма, пишете ми в Viber или в Messenger. И сега ще ви прочита един от многото отзиви, за да не отнемам от времето ви, затова само един. Той е на Радиана и можете да видите нейния коментар в публичната група. Той е специално за програмата за адекватна себеоценка. Тя казва така: всички програми, създадени от Милена, са пълни със стойност. Освен, че получих идеално структурирани и обобщени знания, винаги може да се разчита на подкрепа, разбиране и отношение с любов от нейна страна. Много полезни и вдъхновяващи осъзнавания съм достигнала благодарение на Милена. Често хората, които работят в една от програмите, разбират, че те имат ефект тези програми и започват да участват и в други програми. Например, в родовата програма "Кажете да на живота". Това е така тежката артилерия, така да се каже. И там има много сериозни осъзнавания и реални трансформации в живота. И затова за последно сега ще ви прочета един от многото отзиви от хора, които преминаха през родовата програма. Той е на Ваня, тя не живее в България. Това е едно от предимствата на програмите, че са онлайн. И другото предимство е, че в тях има множество практики. Тоест, те се различават съществено от четенето на книги. Сега ще прочита цитата на Ваня.
Благодаря на Вселената и на Милена, че незнайно как съм попаднала точно на нея и на нейните програми. Първо се записах на програмата за трите вътрешни аспекта, но чак сега, когато се включих и в програмата "Кажете да на живота", осъзнавам в дълбочина самата себе си. Това, което винаги съм търсила и не съм разбирала, но душата ми го е знаела, защото отговорите са били там. От 10 години чета литература за духовно развитие, но все нещо не ми достигаше за моята трансформация. Усещах, че имам нужда от някой, който да ме насочва, напътства към тази промяна. Щастлива съм, че открих в лицето на Милена. Най-дълбоко осъзнаване за мен лично е, че хората, които срещам ежедневно, и реакциите на близките ми всъщност са отражението на моите чувства, които изпитвам. Те са огледалото, в което се оглеждам всеки ден. След като осъзнах тези неща, всеки ден ми се дава ситуация, за да мога да преработя и приема чувствата си. Мисля, че успявам, макар и бавно, но това е правилният път за мен. Практиките в родовата програма са много дълбоки, освобождаващи много енергия чрез прошката. Най-силната и разтърсваща за мен практика беше за свързването с енергията на рода. След тази практика, това, което установих, е не само моята промяна, но виждам спокойствието и любовта на моите близки, родители и на моето семейство. Благодаря на Милена Георгиева, че я срещнах някъде по моя житейски път, за да отвори порива на душата ми и моята нужда от вътрешна промяна. Благодаря на Вселената, благодаря на моя род, благодаря на потомците си и на всичко, което е. Аз казвам огромно да на живота и горещо препоръчвам програмата на всеки, който желае вътрешна промяна, и заедно да живеем един по-добър, осъзнат и смислен живот чрез програмата "Кажете да на живота". Кажете и вие да на своя живот. Огромно благодаря. С това затварям цитата. Този пост можете вие също да го видите, който е направен от нея в публичната група Life Transform. Радвам се, че мога да ви бъда полезна. Смисълът от осъзнаванията, от практиките в програмите, от личната ни комуникация, от практическото приложение и от израстването ви чрез онлайн програмите и чрез индивидуалните сесии е в това, че живеете един хубав, осмислен живот, без вътрешни конфликти, без външни противоречия, и функционирате много по-добре вътре в себе си и в този свят. Когато един човек постигне това, той би искал и другите хора да могат да го постигнат. И затова работя с вас. Това е. Така, сега да видя Стела Илиева. Чудесна тема. За съжаление, често заявяване на потребностите се чете като неостъпчивост, поне при мен. Зависи от контекста, при който ги заявявате, зависи колко е силно желанието за контрол и власт. Могат да бъдат смесени. Тук темата става сложна, Стела. Така, сега да видя някой друг. Няма други коментари. Пожелавам ви хубава седмица и до скоро!